Пристигнахме на село. Ето тук вече тиквичките са почнали да излизат. Къде ги сях? Ето тук. Там има още, но е малко утре за косене, но утре ще го оправим. Но ето разсъда е почнал. Сега ще ви покажа и другите. И сега ще ви покажа тук моя разсъд, къде го правих миналия път. Ето го, тук се е хванал чушчици и доматчета. Аз нося още да посадиме. Ето ги Криси, татко, къде е съдил чушки люти и доматчета са се хванали и никнат. Не? Да, си папа си. Коментираме как Антонио хваща коша с пчелите и как ще го ожилят. Гледайте, той е лудо момче. Казах му да запали могат да избягат от дима. Антонио ще те нажилят. Не дей да рискуваш, момче. Той там. Какво да стоя, те ще влязат, кучетата излизат тук, отварят врати. То не е една бела. Стой там да може да додат към мен. Много си умен. Ама той човек иска да ме подобри, бе. Е, как и започва приключението на село. Много место. Следни думи. Да не може да... с ръкавица може, да. Що не сложиш тук долу има ръкавици? Ма казах ви, с огън да го направим. От дима бягат пчелите. А там една глава се подава. Айде пък е напред-назад тия кучета. Последни думи. Вика, целта е да ги обгърнеме. Ето също какво ще се изправя Антонио, шоуто страх. Хвана ли ги, бе? О, ще да падна, бе, гледай какво става, бе. Антонио, сега къде ще ги пуснеш обаче? Ето тук имаме още тиквички за пържене, дето съм садил. Ето ги, вижте какви големи стават. Майстора си е майстор. Добро утро, ние се събудихме. Тук Алекс. Ой, Алекс, давай! Сега Антонио продължава да маха пчелите. Трябва да проследим ситуацията. Тук. Усите, не? Те са уси всъщност. Отвори! Трябва да... Ако стане някакъв инцидент, установихме, че вчера, след като махнахме кошата, който беше тук, има още два кошата. Тук е един и тук е един. Имат и малки, даже се вижда. Една ситуацията е страшна. Останете до края да видим какво ще се случи. Дали Антонио ще бъде нажилен от осите. Оставете един лайк, ако искате Антонио да бъде ожилен от осите. Той е къде го гледам, дето там змии в града. Той е уси в града. Това не мой пусне обява тук на село. Да ловят. Виждате ли се? Ето я, виж, автодвичката, като другите. И другите така ги хващаш. Ма как ги хващаш така без да ги нараниш, не знам. Те са няколко. Войчо ти е майстор осар. Сега финала. Усите нападат Антонио. Антонио, внимавай. Бягайте! Фана ли ги? Да. Майсторът си е майстор, бе. Гледай как го изчисти. Гати, Вучето има талант. Антонио, ти си ловец на уси. Имаш талант. Не го пропилявай. Така, запалихме си огъня и сега тук Антонио, хайде взимай ягнето за скарата. Давай за барбекюто. Хайде да го товариме. Носи го към барбекюто да го натоварим това агненце. Колко кила това? Младо теле ми изглежда. 20 кила. Гледай. Приготвяме сега да слагаме месото на жълта. Ето, тук ще я видите жълта как стана хубава. Сега ще дойде и месото. Гладни сме! Гладни сме! Гладни сме! Антонио, добре си го нарезал това агне, бе. Гледай. Какви пажоли си изкарал от това агънце, гледай какво става. Гледай какво става, страхотно, даже и репенка има. Браво, и сужуча си направил. Ти даже си го има. Даже си и лепенка вече. Проверено от Kaufland. Ма ето го агнето. Ма ти не си за кой? Тогава кое си заколил?
Антонио вчера тук една котка обикаляше. Не знам. Толкова много месо, котка. Па те беше доста едричка. Ето там потореха. На бустана се пече месото. Ето го е там. Вижте колко хубаво става. Гледай какво става, гледай какво става. Месо да искаш, месо. Гледай. И с лукса мажи тук скарата. Баш майсторите така правят. Ето сега и наденичките са ни готови. И парджолките си изпекахме. И сега ще сядаме да едеме. Пристигнахме на езерото тук на село и сега ще ловиме рибки. Правяме нещата и започваме. Ту вижте, тук е езерото. Рано сутринта, 5 часа. И майстор спинингист. Хайде, фанахме първата рибка, фанахме я, това е слънчак. Ама, пипа, викам, кой е това? Сега ще извади, викам нещо големо, пътъл какво знада, слънчак. Даже Антонио мислеше да сменя на пувка, ама като видя се слънчак, вика, няма вика да сменям повече. Айде, още една рибка хванах, пак слънчак. Абе, в това езеро къде си ма довел? Само слънчаци има, Антонио. Свършихме с риболова, отиваме в къщата, че стана вече късно, 7 часа, 8 сутринта. Вече се наловихме, отиваме сега да хапнеме и почваме работа по къщата. Хайде! Ето я градината, поизчистихме, поправихме. Тиквички, маруки, работи, дървета, всичко е 6. Сега ще ви покажем другите неща. Тук разсада с розов домат и чушки. И тук посадих още розов домат. Да има да хапваме на салата. Тук съм посадил още тиквички за пържене да имаме, освен на другото място и тук. Да имаме тиквички, да си хапваме съм посадил. И така, нашето приключение на село завърши. Кажете чао, деца! И това беше за днешното видео. Ако искате още такива видеа, ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Чао! Чао, Куси! Чао, село! Кажи чао, село! Кажи чао! Кажи чао, село! Стани пътеланец, абонирай се за канала сега!